Пресния лук и чесъна се наситняват и се запъжват с горещения зехтин. Подправят се с дафиновия лист, мащерката и чилито. Наливат се 1,5 литра вода, посолява се и се готви около 10 минути. След това се добавят нарязаните на тънко моркови. Щом омекнат леко, се сипва пастата и се готви докато омекне. Спанака се реже на едро, а тиквичката на купчета. Когато пастата е почти готова, в супата се слагат тиквичката и граха. Когато и те поумекнат, се прибавя спанака. Готви се 2-3 минути и се дърпа от огъня. Босилека се пасира с зехтина, лимоновия сок, сол на вкус и 30 мл студена вода. Супата се поднася с соса от босилек.